Здравейте, българи! Обръщам се към всички вас, тези, които мислите, че като влезе еврото в България, нещата ще бъдат нормални, нещата ще бъдат добри или си мислят, че ще живеят по-добре така. Значи, започвам от там, че в Италия, когато пристигна 2001 година, влезе еврото, така че видях с очите си какво се случи тук. И искам да ви кажа, че нещата не са такива, каквито си мислите, или с други думи, ви давам прости примери. В момента, ако вие взимате заплата 1500 лева, в момента, в който влезе еврото, вашата заплата автоматически се превръща в 750 евро. Ако сега, друг пример, ако сега млякото струва 3 лева, тогава ще струва 3 евро. Сами разбирате, че въобще нещата не са такива, каквито се опитват да ви ги обяснят и да ви ги покажат, защото реално погледнато ще се загубят половината от вашите пари, които имате в момента, извинете, или, казано по друг начин, българин ще обеднее наполовина. Това, което се случи в Италия, значи смяната на еврото с лирата, беше точно това, което ще се случи в България. Единствената държава, която имаше плюс от, или по-скоро запази своя суверенитет, това беше Германия, която смени марката към едно с еврото и по този начин не обедняха хората. Въпреки